Това, че сте взели стадиона на един клуб, не значи, че сте негов правоприемник. За нас, които израстваме като деца около АС-23, безспорно връзката, тази пъпна връзка между АС-23 и ЦСКА не съществува. Вие казват корените. Моля? Корените са Никои корените не са същите. Нищо общо няма. Нищо общо нямат. Двата отбора нямат нищо общо един с друг. Двата клуба. Той е един от най-известните емигранти в годините на тоталитаризма. Напуска България през 1948 година и след като известно време работи като банков чиновник в Париж, заживява отвъд океана. Един от сантиментите от детските му години е свързан с спорта. Дими Паница и неговият братовчет Мишо Белов са яростни привърженици на създадения от царски офицери АС-23. Отборът, който според някои е предшественик на ЦСКА. Горе-долу всеки следобед ходех на АС-23. Си живявах там на стадиона като на футбол. Като хавбек. Където имаше атмосферата, беше много приятна. Това бехме дечолига тогава, бехме 14-15 годишни. Но за нас стадиона беше целта, чакахме с нетърпение да завърши училище и да може да се дигнем с чантите веднага оправо на АС-23, тъга в Бористата градина. И бяхме там до вечерта, се прибираме късно. Не мога да кажа, че е имало публика само от кварталите. Имаше и млади хора, имаше и деца. Идваха много децата. Винаги трябваше някой да ги води. Само дете не можеше да влезе на матч. Беше обикновено, Чичо ще ме вземеш ли със себе си. Мачове, страхотни мачове, на които нямаше никакво хулиганство, никакви обиди, никакви просто незабравими моменти на достойни играчи. Играят една достойна и хубава игра. Всичко се развали след 90-те, полека-лека отидоха нещата на кино. Тогава беше превзет АС-23, стана Чавдар, после на ЦСКА. Бавно, особено футбола, почна да става казионен футбол, почна да е футбол на Министерството на отбраната. Една част от футболистите станаха офицери и заобщо нещата тръгнаха по пътя, който всички знаем на къде тръгна и докъде доведе всъщност. По решение на Политбюро и на ЦК беше обявен клуб на Народната армия. Както Левски беше обявен като клуба на МВР. И това бяха неща, които бяха решавали отгоре, а не от поддръжниците на клуба. Аз останах в Чавдар по-късно в ЦДВ и в септември ЦДВ, някъде до към 50-51 година. Вече не като състезател. Правих кортовете. Кортаджия бех. Аз напуснах България 1948 година. Значи от тогава вече моята връзка с АС-23 Чавдар прекъсна тогава и отсъства 42 години. Моето становище, че чисто и просто АС-23 беше национализиран от Чавдар, от ЦСКА. Беше превзет, както много неща, други сгради бяха превзети, предприятия бяха превзети, банки бяха национализирани и така стана и с АС-23. Какво значи правоприемник? Значи да ти вземат стадиона, ти вземат всичко, ти стават правоприемници. Това е поначало начина, по който се извършиха всички тези неща, няма нищо общо с едно нормално приемане на единия клуб, да приеме активите и пасивите на другия клуб. Това си беше декрет. Веднъж като се смени името на клуба и беше превзет от Министерството на народната отбрана, някакси ние вече не бехме навън.
ЦСКА стана един изкуствено създаден отбор. Той дори след това престана да бъде и отбор на септември, на публиката на септември. Това е един отбор на Министерството на отбраната. Това е. Той не беше отбор. Отбор на Министерството на отбраната. Хората бяха назначени, там чиновници бяха, офицери. Ние старите АС-23 ще дадаме. Левски стана отбор на Министерството на вътрешните работи. Левски бавно всички отбори преминаха към нещо. Славия стана на трудовата повинност. Така че тези работи бавно се измениха. Това са абсолютно два различни клуба. Няма нищо общо. Левски не си смени името, Славия не си смени. Но нашето име го смениха. Докато нашите 23 смениха името. И това си заил. Може би това е една от причините, защото в крайна сметка името има значение. Значение, защото се предава от поколение на поколение. Има, както знаете, потомствени дескари, потомствени слависти. Но... И сега вече има и потомствени дескари, но те са две поколения. Това си напълно прав. Ние старите АС-23 ще дадаме. Какво значи отбор на Комунистическата партия, отбор на... Това са смешни истории. Вие обичате ли Бозавия на времето? Да. Аз не обичам Боза, но преди това ходихме с Мишо да пием Боза непрекъснато. Минават годините, минават вкусовете, минават пристрастията и така нататък. Нещата се променят с годините. Сега не е така. Сега е съвсем различно. И не може да кажете, че аз, който съм спортувал на игрището на АС-23, за мен това ще е същото. Не е същото, различно е. Съвсем различно е. И атмосферата няма.